Търгът беше спечелен от компанията, която промотира Кличко и предложи 7 250 131 долара. Другата оферта беше на агенцията, представляваща Кобрата, и беше на стойност 5 290 144 долара. Разпределението на парите между двамата боксьорища е в съотношение 80 към 20 в полза на Кличко. Търгът се проведе в Нью-Йорк, а предварителните очаквания бяха наддаването да бъде спечелено с сума между 4 и 6 милиона долара. Последният такъв търг в тежката категория се проведе за мача между Кличко и Александър Поветкин, който също като Пулев бе боксьор на Зауерланд. Агенцията на Кличко има 90 дни, за да организира двубоя с Пулев. Той ще се състои на 6 септември в Хамбург.